Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Гергина Иванова Трифонова. Родена съм в Горна Митрополия. Живея с Тургоза и 15-ти пол в Плевен. Така. Имаше проблеми с главата. Да. Как се чувстваше преди да дойдеш тук? Значи главата много ме болеше. Сутрин чувствах, като станах от сън, чувствах тяжест, напрегнато, нервно ми. Дойдох тук. От колко време ти е така главата? От 11 години. 11 години? Да. Така го носиш? 11 години. Добре, тук аз те прегледах. Да. Да, се оказа, че имам петно от лявата страна на главата. Така. Дадох ти ми една билка, с която трябваше да си налагам главата. Още от първото налагане сутринта беше съвсем друго. Чувствах се, все едно не бях аз. Беше ми много спокойно, нямах това напрежение. Направи ми впечатление веднага с едно отставане, че все едно не беше моята главата. Съвсем различно. Много различно. Не си за първ път се чувствах толкова спокойно. Не си заслужава човек 11 години да го носи това. Еми не си заслужава, не съм знала просто. Като не знае човек, да. Да. Мисля, че сега вече е добре главата. Сега е много по-добре. След 6 такива налагания. Да, сега съм съвсем друга. По-добре, спокойно ми. Просто я няма тази тежест, с което е била на главата. Много ти благодаря. И аз ви благодаря за лечението.